Здравейте! Сега ще направим едно видео за това какво представлява един професионален стънт мотоциклет. И най-вече какви промени трябва да се направят, за да имате поне база и основа за стънт тренировки. На първо място това е добавянето на по-голем заден пиньон. Няма значение, ако сте решили да се занимавате с стънт, да правите малки стъпки с малки пиньони, като 55 зъба и така нататък. Направо се започва 60-64 зъба. Като отпред също може да махнете поне един зъб на предния пиньон. Друго важно нещо е слагането на допълнителна спирачка, която се казва handbrake. Това е тази спирачка. Като има два варианта: да се свърже с адаптер и така да се ползва един апарат заден, но повечето стънтери избират с два или с три апарата отзад. Обикновено се използват предни спирачни апарати от Honda 929, 954. Това са едни от най-добрите и най-често използваните спирачни апарати. За целта е необходимо да се направи единствено една планка, като може да си поръчате и готова от всякъде от интернет. Следващото нещо, което всеки един стънт мотоциклет трябва да притежава, това е така наречения кейдж, или също известен като ролбар. Неговата цел е да предпази капаците на двигателя и всичко, което е с възможност да се счупи при едно евентуално падане, включително и ръчките или кормилото на мотоциклета. Като кейджа не трябва да е супер здрав, защото пък при евентуално падане ще товари много рамата и може да я спука. Така че при по-тежко падане трябва да може да се огъне. Следващото е да се сплеска резервара, така че да е удобен за сядане и за стъпване. Това е да се омекоти съединителя, като се слага площче от кросов мотор, или има такива, които се произвеждат специално за стънт. Идеята е да може да се натиска с един пръст, за да може с другия пръст да използвате хендбрейк. И с останалите два се държите за ръчката на кормилото. Важна промяна, която не е задължителна, но е препоръчителна, това е поставянето на обърната предница. В случай имаме мотоциклет Honda F4E Sport 2002 година и той е с нормална предница. Поставянето на комплект предница Upside Down прави много по-стабилен и здрав за стопите. В случай използваме предница от 954. За това как да се смени и за останалите модификации, кое как да се направи по мотоциклета, ще направим отделни клипи. Следващото нещо, което е променено в този случай, също не е задължително, въпрос на удобство, е поставянето на кормило от кросов мотоциклет. Това дава една по-голяма стабилност, или трябва да използвате клипони, които да може да се изправят и да са по-дълги, за да имате по-голяма сила в ръцете. Знаете при мотокроса какво е натоварването и колко по-стабилно. Така че за по-голямо удобство всеки избира дали с клипони или с кормило ще кара. Аз в случая съм избрал да направите място, където ще стъпвате. Както си огрозяваме резервара, за да ни е удобно, разбира се, така си пробиваме и задната седалка, за да може тук да стъпваш с единия крак, когато караш на задна гума. Да, действително грозно и мотора вече е трета година и е похабен доста, но се държи. Това са едни от най-здравите мотоциклети за каране. Мотоциклет с гаранция втора употреба може да закупите от магазин Мотомания Дупница. Следващата модификация по пистови мотоциклет е да се добави бар за 12 часа или ролинг бар. Има различни изпълнения с шини, с тръби. Идеята е тук, като се прекантари и се иска да се спре мотоциклета на място, е да се опре на него, за да не се чупи пластмасата на опашката. Има още промени, като добавяне на жило за
оборотите, така че да може да мотоциклета да държи високи обороти. За маслото правят се промени в филтърната кутия, но за всички тези модификации ще бъдат направени отделни клипчета с обяснения как точно да се направи и така нататък. Въпроси свързани с стънта, с това как да се подготви мотоциклет за стънт, посетете нашия сайт stuntbulgaria.com и също към него има форум, в който може да зададете вашите въпроси и ние ще се постараем да отговорим на всеки един от тях.